Отворете нов свят на транспорт с OMV SmartPass – интелигентното решение за плащане на пътни такси в Европа, което ви дава бърз достъп и лесна употреба. Открийте множеството предимства. Таксуването става чрез OMV карта за гориво. Осигурява се постоянна поддръжка, увеличаване на броя на държавите с покритие и други. Опростете плащането на пътни такси с технологията ETS. И отворете Европа за вашия бизнес. И най-удобното – трябва ви само едно устройство. За ваше улеснение цялата необходима информация е достъпна чрез мобилното ни приложение. Искате ли да научите повече? Свържете се с нас по имейл или телефон. Благодарим за вниманието. Нека отключим Европа заедно.